Велико Търновски университет, специална награда за първо място в професионални направления. История и археология, филология, философия за висшето училище извън София. И аз много се радвам, че за поредна година получавате тази специална награда, защото Великотърновския университет е един от центровете на хуманитарното образование в България, извън столицата и специално в Северна България. Също така е един от най-важните центрове за подготовка на педагогически кадри, така че много важно място е в системата на българското образование. Уважаеми академик Денков, уважаема госпожа Гочева, господин Стойчев, професор Гаджиков, уважаеми колеги. Най-напред искам да благодаря на преподавателите, на служителите, на студентите от Великотърновския университет за това, че през поредна трудна година показахме добри резултати. Трудна за всички. Да благодаря на участниците на това събитие и да кажа, че от рейтинговата система имаше полза и има полза, надявам се да се усъвършенства. Но тя ориентира само кандидат-студентите, кои са най-добрите ни университети и бизнеса, разбира се. За обществото ни е нужно това, което господин Стойчев каза, да увеличаваме доверието. А доверието се увеличава, като изчистим системата от уста бендеровците в нея. Много се надявам, академик Ленков, да ги изчистим и всички колеги да помогнат за това. Казвам бендеровците. Не е един и скоро обществото ще разбере за още такива. Ако успеем да го направим, ние ще си върнем доверието в системата на висшето образование. Няма да се говори с неуважение за българските университети. Няма да си позволят да говорят с неуважение, защото имаме страшно много достойни хора. Хора за уважение. Но и такива, допуснати в системата. И довели до фалита на Великотърновския университет. До участие в многобройните му забори трябва да бъдат поставени там, където има мястото. Трябва прокуратурата да се вземе с тях, за да изчистим системата. Ако не изчистим системата, каквито резултати да постигаме, ще ни показват тези примери. Колкото до хубавия празник днес, аз казах на моите колеги, че сме се погрижили за добрите новини, да се получат 13-та пълна заплата днес, а те да се погрижат за това в домовете им да влизат добрите хора. Весели празници, бъдете здрави!